И здравейте, манаци, аз съм Crazy TV и днес ще играя компетитив пак. Това е девети епизод, пак с ванката. Долу сте гледали миналия клип, постарах се да играя перфектно там, но просто микрофона ми не се чу. Нито аз се чувах, нито ванката, защото бях забравил да включа звука. Да. Програмата, с която снимам. Но да. Сега го чакаме да се върне от туалета. Кога в случай. И ще играем пак компетитив. Просто, те виждате, дигнах левел, вече съм корпорал. И ако успея да направя 4176 XP, обаче сме да си го това. Така. Този скин спечелях миналия път. Мисля, че е хубаво. Да. Пускам. Да, добре. И... Приемай. Прие ли? Да, ти? Добре. Да. Се не влезам двама. Не се знае. Един ще влезе, само че на едно. Даже не на... Аре! Юри влезнаха един път. Добре. Пусна на двойки. Добре. Сега ще видим новия ми фамас. Скина ми. Колония. Да, не е лош. Знаеш колко цента струва? Той е с 100%. 3. Затваряй. Ма не е лош вида му. Аз ще съм махнаха. Така е по-добре. Като цяло, горе-долу става. Ако не беше така надран, просто беше зелен. Малко по-жбе. Батъл с карте. Нали? Какво? Батъл с карте. Има такъв скин? Има Factory New, Battle Scarred, Minimal Wear, Well Worn. Това къде да го видя? Какъв ти е износен скина и тека? Зарежи после ще покажа. Ами не е много износен, ама... Battle Scarred сети са падат тук. Средно износен, може да се каже. Точно Battle Scarred. Тук съм ти... Мисля, че това май е аномали. Я дай да видя. Не. Ти къде си? Ти къв трябва си? На спална? Чакай, че го мета да кажеш какъв е точно. Оранж. Чакай ма. Че го мета да кажеш точно какъв е. Тук е... Изчакай. Къде си бе? Ето ма. Мяре метай го. Ето. Battle Scarred. Фъргай. Еми той ще го вземе. Ето там е. Бързо. Кое е най-ценно от тия трич, които каза? Аномалия? Кое е най-ценно от тия трич, които каза? Каква аномалия е професионален играч, бе? Не. Ние е професионален играч, ами такъв стримър и... Не, аз друго. Отваря ножове, кесови много. Принцип на колко пари... Значи кои са в това? Не. Кои са трите скина, които каза? Два всъщност каза, двата. Зариш. Hello. What's up, guys? Okay, I'm go long. Така, идвай с мене. No Polak, I'm Bulgaria. Yes, Bulgaria the best! Чакай бе, пич. Що са? Това са маса, човек. Клиар. Тя са на Б. Чакай бе! Какво? Фриби. Хора с пълната си бързина, човек. Скоро ми свършват патрони с човек. Да влизам в блока. И как го сма? Това има стикер. Тим ЛДЛК. Готин е? Да. Слушайте, лошо изпълнение на сестрата на Иван Мъчса да пей.
Кой е това? Какво? Кажи, Кой е че... плащна? Кажи, че аз снимам и ще го кача в YouTube. Мишо, снимаш го качи в YouTube. Как пееш? Как пееш? Жив и здрав, века. Кажи, че много хубаво пей, много ма кеф. Как пей? Едно много хубаво пееш. Казаха ми да ти предам. Ко? Ой, това е бизона, нали? Ето го. То се чак не джия мразян. Defend the bomb. Save the bomb, да. То къде е бомбата? Той я паза. Сега ще го гей чотни някой. Предвиждам. Кос нещо. Ще е яко да може да я взимаме бомбата. Не да я залагаме, да я взимаме поне. Да, познах, че го убият. Отгоре, отгоре. Да, вече и си важен. Той да мене ми каза също. Аз имам така. Найс! Аз сам ти казах найс, така се радваш. Оф, аз много искам човек емка да ми се пади на мене. Скинем. Имка аз ще дам. Аз кога ще ми се отключи това? От един месец ми пише, че ми се отключи 7 дена. Не забравям. Върви от тук отгоре. Не, аз ще му блок. Той е принцип, аз сега бих се върнал, ама... Мисля да ставам господин... Мисля да ставам господин чакал педал. Много ме е зачекали, ама... Така трябва да се прави. Набили са или... при вас ли са? А, бро? Не знам. Чай, защото ми лагва. Хора, може Ой, да! Хора, може да не разговарям с вас, много просто. Сори, мен ще ми се извиняваш, гав пред него вчера. Ооо, АВП. Уамо! Блюс, блю, това какво е? Блю. Блюс пърс. Виж какво як човек? Аз му също. Мале, що не си го сложил на АВП? А, не, това не е на АВП, бе. Мисля, че АВП отдалеч. Като цяло тогава взема емката. Оф. Помощ. Къде си? Убили го? Само единя. Тайн тунел. Двамата ли сме? Единствени. Не, трима Не, сме. бе. Той няма защо да кана си. Сейв... Бомбата. Сейва. Хубаво. Браво. Евил Форч. Той има виж какъв найф. Какъв? О, кекчик. Ей, той е фалшън. Як ли? Да. Толкова просто. Моля са ние пак да спечелим. Баяк спешем даде, ако пак са на първо или на второ място. Не, Кой аз ма стрела, бе? не О знам. май гад. Ай, О май това гад. един розов мисля, че да стреляш. Не съм сигурен. Рафал, да. Еми, сори. Кому се извиняваш от това педал, бе? Кажи му, сори, бичес. Тя къде са? Ей, вътре от тунелите на Б. От тунелите на Б са. Някой ме намери сега да ме звъни, бе. Няма дигаш просто, играй сега. Ей, Той е мадафак. на нормал. Много гадната зе. Бом се сби. Мисля, че го То му вземем. лагва. Да, виждам. Мисля, че го Окей. вземем. Мисля, че ще го вземем. Браво, бе. Трябва да вземем този рунд. Давай, Айде, пич. брат. А, така. Ихи. Само един остана. Как го Йой, взеха? отзади ти, бе. О, добре. Найс. Найс, man. Браво. Good job. О, аз имам 10 000. Аз съм за АВП. Аз съм с Кар 20, ти ме познаваш пределно. Ясно ти. Кой ще си открадна. Върви двамата с снайпера и там долу. Навид ли си? Да. О, някакво. Аха. Човек, аз съм до тебе.
Ху. С... Тука казай ако дойдат. Добре, аз се пазя на вратата, ти пази другата врата. Ху. Как е там? Тук дойде един. Убих го. Бомбата е в него! Ела тук бомбата. Аз съм чак няма да пазя добре. Малко хелп ще ми трябва. Ари бе! Тука са бе! Добре, Къде добре. сме? До вас. Ари, помощ! Къде си ти? Би! Браво. Добре, добре. Но маки, кога имам повече килови от всички. Просто искам да Брат, взема... изпълва душата. Не бе, аз ако успея пак както преди малко да играя и пак аз ще дигна левела. 4000 XP може да се бере ако... Както ми да играя. Хубаво, Май може. аз ще дигна левела. То няма мутни, брат. И то ми наби хет. Хе. Учуя с това бе. Ко правиш там? Тук с кар наби. Защото има друг снайпер, аз там как ти казахме основния враг АВП на мене. HG има само бе. По се притесняваш. SG ли? Ха. Келешка работа, ама толкова флашно това е. Автоматичния. На аса. Go away. О, чакай, ще убия моя бе. О май гад. Го е бав келешка. Fucking noob. Рафал, и виж! Майка че! Е, гей, хайде сега то го махаме. Съгласен ли си? Ще ма трепи. Келеша. Бом си бе. Сейф. Кой ми звъни бе, човек? Рафал is kill me. Кик Рафал. Рафал is kill me. Направо кикваме, давай. Цъкни толкова пъти да го пуснем. Аз го пуснах един път. Ще сега Чест. Не, бати келеша, брат. Аз тък му сега много купале. Още един глас. Още един. Даваха ли го? Не. О, Ай, махнахме го. Махнахме го. Ми се махаш. Аз даже сега можем гранатите. Идвай с мене на порти да ги правим малко шантай. Не, аз няма АВП. Аз помня, че трябва да беше казал, ще ти купя. Не, бати кележиш ма дрепи, си мамта. Нахални лапите. То беше на 9, 100% или на 8. Ето тебе, брат, ти си до мене, Чакай ма да се кача на паравята. Добре, чакай! Он си, go. Аз ще ги изчистя колкото мога. Браво, иначе браво. Като цяло Ще взема бота. Като цяло всичките. Не успях всичките. Взе бота ли взе? Да. И аз го исках. Емка. Горе има, ето го единия. Не, двама са били. Мале, то не може той да играе с АВП. Близко, мале! Може без да оптиката да го трясне, да бе! Имаме еднакви пари, виж. Като цяло, днеска ще играем спестяване в момента, точно този матч. Пускам се само MP9 Sun Dashet. Ох. То малко кърво би, ама само молим да Карай. направим нещо. Скина му е як иначе, кеф ма. Sun Dashet. Ето да се ляга. Кой ти звънеш? Никой бе. Аз даже не знам. Ти само някой ти звъни, като ще сектир, няма дираме той. Всички са на тия тапаци. Гой. Добре, аз стоя на шорт човек. Не мога да ги бия отдалеч. Охо! Чек. Сейв да бомб. Как мазе! Сейв да бомб. Аз се сейфам, аз съм бота. Вземи бота. Аз съм го взел. Опа. Не бях аз беше. Аз като убивам на мене ли ги дава или на бота? Пак ми звъниш, човек. Като убивам на мене ли ги дава или на бота? На бота.
Аз стигам да издирам, ето. Шорт е. Ето го аз губих. Оп, още не. С АВП. Той аз съм с АВП. What? Къде? То човек и аз съм с АВП. Вече свикнах да На играя. шорт е. На шорт е. Добре. Аз свикнах да играя човек с АВП. Вече не съм толкова зле. И сега бота ще ми из пушката, нали? Да му се не види гея. Ще го грам и ще взема пушката. Уби го, да. Какво ще стане ако го убия? Нищо. Добре, айде да ме пусна да ходя. Еми, чакай. Чакай, че целиш другите. Готово. Още 2 кила ми трябват. Тя са наби, го уби. Не, но, Ето ги на без тунелица! Охо, то гейм изява 5, за което си жертвах живота. Влизай вътре в тунелче, човек. Не би са. Тя са бисексуални, ходят на би. 100% са на би. Фък. Значи, Нали бяха набил, Еби, тъй мислех, човек. Защото, нали имаш един в тунела, преди Сорти им. Ако не се извиняваш, че да не се представя по-добре тя за дръстени идеи. Кога да правя? Ама човек, виж, и почваме с добра игра и после почваме да падаме като казански покуци. Аз съм са УГ, което е яко. Бягайте ми. Не, тук нямаш работа. Лонг ли да минавам? Хубаво минавам лонг, човек. Какво да правя? Аз това АУГ го харесвам, то не е лошо. Дори не знам как се казва, просто. Казвам АУГ. Наби са, минах, шорт, чакай, сега ще видя шорта, ама се наби. Наби са тия бисексуални батки. Оп, пречет, няма да ме гърмиш. Братя сме с тебе. Братя Карамазови. Наби ли са? Набе са. Не съм сигурен, аз точно на шорт, но мисля, че са набе, ох. И се загубих на Отивай кама. Аз до сега Наса. Минавам го отгоре от шорт. Ой. Минавам от пътя за А по шорт. Тъй не смешник мисля. Няма смисъл. Къде е бомбата? Няма. Дифюзай. Браво. Не успях, човек. Карай. Да бе, вече съм на второ място, ужас. Кой е на първо, ти ли? Поне един баджерец на първо място. Не един смотан чалгар американец. Маджерци са да беса, бе. Маджери, цялото маджери. Не цялото, ма повечето и гош пипера има. Аз просто искам кило, затова флашнах ти маташаци мръсни, ще флашва ти вина майка си, зугли ти кафеви свински. Лонг. Аз не знам къде са тия спортки дръсни. Добре, аз съм на шорт, човек. Я съм някакъв като гаден чакал. Ти ли ме го взе то се? Това си тия, човек! Не. Ето са тебе, там са сиите. Не от съсиите ми, оттам. Бе, тая игра е наша. Торнт. Да се надявам. Искам аз да го човек. Много го желая. This my friend. Никой да не гърми по него, човек, той е ми приятел. Бомбата къде? Тя не е заложена, някъде надолу е фърлена. Аз просто съм в момента от тя. Ето го! Мой си е. Yes! Аз го взех, поне. АВП, искаш ли да ти взема? Искаш ли АВП да ти взема? Не, аз имам. Защото аз го взех от него. Ето, виж ма. Обърни се, втора употреба АВП ползвам. Добре, двамата сме. Не, ти ма лодиш с 2 кила. Който ми звъни човек. Това ще е... Не знам, Владо, Стилян.
И ти има двама с АВП, къде отиваш? Свалих му кръв, но много малко кръв е. На 34 кръв е. Да. 60... И как взема мазно бота. Къде го правим? Внимателно има АВП. Да, Виса, чакай. отзаде му ти Чакай, дой. бе, брек, знам къде са. Много, като почна да говориш, аз Мид, почвам. мид. Къде е заложена бомбата? На Б или на... Оби. Сега Малето. то На пак двамата им лагва. О, на пук... Давай, давай, давай. Умага, бе. На пукто супер много Бом, млади. бом сайт. Умага, браво. Гол, гол дефюз. Гол, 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 гол! Ето го е. Добре, взема. Добре, Не, вземаме го. успей. Ние вземаме го. Yes! Много му лагва на то, не знам как може да играе. А той е бая добре С играе. 120. С 120 пинкия, човек. То не е само заради пинга, ама принципно добре играе. Ма виж хитари. Обаче виж как взема клещите. Той нямаше в него клещи, леко. Мгм. Чакай, той аз нямам клещи, чакай, че... Кой ще прави без Кой клещи? си винаги клещи? Без би трябвало се в 4 ти да клещи, ама аз минавам горе от Би. Ай, то да се ляга. Ух, ти го взе много якото това. То гарен боча го убия още един път. Това шак. Къде е Рашот? Б, тук е чисто. Б е чисто. На Аса. На въшки. Помощ? Фък ю. Къде са? Докато аз бях там. Ми на нямаше- бъса, да. Добре, За бе. кого ръшвате? Фумага. Браво. Това ми хареса. На беса. Къде е? За кого ти е това? Що по-добро? На беля за Бом общо. с би. Ми снайпер, какво да правя? Тя е хубаво, нищо не съм ти казал. Добре, падаме. Това беше само малко трудно отдалече да го вземем човек с тази умряла пушка, ама... Гледай, човек, то пълен нуб. Иначе то... И даже е с моята пушка. Никога. Не е стоята. Не взе ли моята, а не? Не. Гледай, Биго гледай, е пич. гледай. Моля. Шут. Биго е! О, найс. Коч, о, коч. Тихо. Няма мой да образовите. Виж го е! А пак. Той дори не знае български, да кажем, че знае. Нуп. Аре, и няма ВП. Да беше казал, че искаш ли? Не. Аз съм Сауджи. Но найс кнайф бутала. Дум. Минавам, знаеш ли кого минавам? Отгоре аз минавам. Минавам оттам. От лонг. Шифтвай. Чакай. Аз съм, знаеш къде съм назаде, бе? Чакай, тима. Има ли някой на А? Не знам, ето на мене. Опа! Ударя някой... Кой ударя, бе? Ти къвцац. Един лилов го гръмнах, сега е 5 без не искам, ама не го убях. Жив е. Мале, че още няма го гръмна и има кикот. Посмей. Аз без не искам го гръмнах, бе, пречкаше ми са. Гледай, аз го гръмел крака да не умера, махни глата, мама. Але бе, неща гледам, че Люк Скайло... Давай. Откъде знаеш, че е там или видя преди да флашнат? Но съм прос. Чакай. Аре бе. No Дефюз defuse. бомб! Go. Браво. Дефюз. Аре бе, дефюзвайте! Не, няма мой. 5, 4, 3, 3, 2. Кой е обезвредя? Нуп! Обезвредя, бе, човек! Такива работи на света ги мразя. Абе беше обезвредена, бе, но и я беше обезвредена. Клещи на английски как беше? Какво? Клещи на английски. Сега ще чека, дефюз кит, не знам как са клещи. Дефюз кит, бро. Бах ти, къде тръгва без дефюз кит? Да прода картофи. И... Взех им снайперста. Виждам. Защо ти да взема АВП? С АВП ли е, да. Да. О, идеално.
Добре, пак не съм на второ място. Пак. Охо, аз там бота. Какво си мислиш? Че се ме убили за вечни времена? Духа ти майка жива. О, Evil Sword! The best! Ти си най-ценен. Сега са менкаме ли ко? Сега се обръщаме. Супер, че Evil Sword за глупостта. Много се радвам, че... И да съм на второ, пак се радвам за тебе. Аз ти имам шорт. Шорт ли? Хубаво, аз се дойда, айде. Кой е бомба? Мене. Може ли да ме дадеш? Не. Хубаво е. Ти кой цяц? Оранжев? Но да ма почакаш малко, човек. Да, аз пръв да ходя напред, бе, брат. И сега ще убията и там и бомбата ще остане такова, на. Сами ми ги кащи работи и засяд. Аз човек съм сдигала, никой не ме притеснява. Заложи ли? Аз чем да се трепя. Къде? Долу. Пазите бомбата, защото ще стане лошо. Вие глухи ли сте, бе? Отдолу идват много. Fuck you team, retard. Добре, обезвредиха я. Ми да, човек, къде хукваш? И то е с мене или без мене, ти толкова слаз да не ми ще избия 6 човека. Не, ще съм на 4 човека, кажи ги избия аз. Не съм магиосник. А то Люк Скайуокър е много добър. Не ми пука. Ние имаме повече, обаче ние сме убили повече хора от тях. Противни копалета с мини. Кой е бомбата сега? Give me the bomb, please. В кек 7 миг. Бро, give me the bomb. О, thank you. Даже ми я. Чакай. Добре, че е шорт. Ми аз съм мичала учета. О, мъга, брат. Също ме заебава ти. Спокойно. Учи от шорт от другата страна. Мини през... Това през лонки ела при мене. Добре, един Z. Долу да няма други. Ще ме бъс. Охо. Кауните са много, миришат ми на печки, защото имат малки мечки. Охо, къде? Питам те. Просто наблюдавам, да, Добре. Има един човек, брат. Ето го. Аз ще го взема това, пък няма трисува. Той си моя това. Има един човек! Моето сърдечни. Отредица мечки. Памете му, колко пъти искам да го кажа. Взе го. Двамата го вземе. Да, мълчи да го взема. О, бомбата е в мене. Супер. Пък сега... да, лонг. Миная лонг и отиде към там, към А. Шорт. Аз ще мина при шорт и мини през лонг, както от тебе. Наша... Не, ела през Б. Никой няма да очаква там, моля. Не. Ай, хубаво. Ай. Ма ти в тебе ли е бомбата? Да. Супер. Не, това е много хитра идея, никой няма да очаква. Тук те всички копалета си мислят, оф, тия идиоти пак на Аш ходят. Не мисля, че има някой, тия са какво са... Чуковат. Добре, пазете вратата е отгоре. Опа, давай. Плентвай. Айде. Залагаме там, дет Миро ме научи, ама пак не успя да я вкарам вътре. Чек аз. Леко ма бъс. Къде? Ами, ей тук, ето я, аз съм тук. Просто. Охо, един на ето го, отзад! Ти го взе супер. Бази и пичуич сме. Тайно. Откъде те взе? Тунил. Ето го. Браво. Много добре. Чакай, че фърля пушката без днеска. Не ме трябва. Don't touch my weapon. Кой е бомбата? Please give the bomb. Please give me the bomb. Моля. Те ви не знаете български, педерас. Кой горе на български? Вземи се галюла. Да. Ето той ще ме гивва. Не бе, къде си? Кой е бомбата? В бота? О, мага човек. Нищо няма да направим. Убий бота, моля се. Не. Няма никой на Б. Clear is B. Абе, бота той ходи сега на лонгта пака. Да, там чо. Аз го оставя го убия, се взема после бомбата. Той ще изби някой. Има на B, бе.
Бах ти тъпака и ще го трясна с хитчот, ще ма баннат. Иди! Няма го трясна, ама просто ти казвам. Аз съм го взел. Айде бе! Залагаме, тука сме. Ти ли си бота, бе? Да. Вече ще си бота, добре. Никъде не отивай. Никъде. Абсолютно никъде. Добре, оглеждам се. Аз се тук ще пазя и това. Тук шорта. Аз се че точно шорта ще дойдат. Добре, аз съм и тук до шорта. Отдолу тяхната база, клиар. Защото не ми събре с бомбата, затова искам да се отдалеча леко от бомбата. Не е клиар. Ти ли флашна? Не, аз нямам никога не си купувам флашки. Взе готова. Остава съм на 49 кръв, брат. О, поне успяхме! Кеф. Кеф. Бе, брат, добри сме. Не, сериозно Мини е трябва. бомбата. Сериозно трябва. Може... Добре, сериозно. Учи ли някакво по-състезание, аз ти? Може? Виж, добри сме наистина. Може да вземем някой леве, 5000 лева, ще взема нов компютър. С нов компютър завладя света. Двамата. То бота човек е много загубен обаче. Виждам го, гледай го. Седи скачва брат на едно място. No B. Като някакъв чумпил. B no clear. Аз съм на А, брат, аз съм clear е. А е very clear. Много чиста чек. Чиста като бебешкия ми гъс. А той е накан. Чек чисте. Може да дойде? Да ме потребвате, ще ако дойдат. Че тук е. Как без тебе? Без тебе не мой. Тя минават лонг, да знаеш. И браво. Калашето, брат, калаше. Пак може и през шорт да минат, ти пази шорт. Ти пази тук лонки и тяхната база. О, шорт! Двама шорт. О, брат, добре сега ще вземи, до момента вземи. О, брат, много си готин. Зиг чек. Супер, много са кефе. Пак аз ти взем много експи чек. Ще намажем като дърти пъчи. Аз искам да дигам ранг. Ранг втори искам да дигам. И аз искам ранг. Вече. Всичко искам аз. Ма ти трябва да стигнеш до 10 победи и тогава ще получиш. 8 победи. 10. Да. Добре, на мене, ако тая вземем, още 4. Чуй би. Аз имам шорт човек. Ти мини от лонг, нашия куренския план. И те така не се усетиха да начакат на лонг. Виж как са тъпи. Пак няма никой, брат. Не, бия. То отдолу мина. Ти го взе. Да, ти го взе. Да залагам ли бомбата? Да, бе. Добре. И аз съм сложнеш като... едва е пазил тук отгоре лонг, аз ще пазя шорт. Мисля, че ще дойдат пак шорт. Защото са отби нагоре, така показва. Да. Учим на шорт човек. Да, ето ги. О, кофа го взех. Аз съм тука. Хубаво, бомбата гърми. Охо, аз съм махам. Evil Sword. О, даже взеха ачивмент. Някой да не заложи бомбата. Пак съм аз бомба, супер. Пак нашия курвенския план, ако си го спомняш. Добре, аз тук ще видя колко хора учат на Б. Защото този план е много ефективен човек, ако забелязваш колко... Ама ти сега отиди на Б. Аз ще кажам колко хора има на Б. Хубаво, казвай. Кога да обърна, ако има много хора на Б, направо да обръщам координацията й. Той не е лошо да има хора. За сега няма никой. Окей. Може да е минато и може да е B минато. is clear. B is clear. Not clear. Maybe Не е ли? clear. Clear. Идва един. Бъгнах я! Вкарах я в кашона. Бъгнах я, човек. Никой няма да я намери и да таковат. Къде е то? Влезна ли вътре? Човек.
Пак взехме, супер. Видя ли колко кила направих? 33, аз 23. Аз просто сам залагам тази бомба и нищо бомбата, в който и да е. Кой е бомбата? Не знам. Аз ги намлях. Сега отивам да се меля и аз. Ще е тъп като цидан сам. Искам да... да причукам някой. Защото той не е хубаво. Яваш да няма гръмниш, че ще боли. Внимателно лонга. Защото... Внимавам. Колкото мога. Бота шаш мини ще го убият. Добре, добре, няма никой! Ето го, ето го. Мислех, че като цяло няма по какво да гремиш, ама да залага бомбата. Давай, бах този кръвмерник! Гърмя този ритъл навсякъде да го ба. Чек. Сука, блядь. Ето! Ихи. Добре. Ето другия снайпер ще го прави. Пуки. Ихи. Що два пъти скролва този жот? Случва семка, нямаха да го уби с глока. Добре, то се гледа къде фаща! Не, той не може да го въведе. Бум. Бум. Да. Добре. Взмахни го. Охой, ми даде толкова малко XP. Аре още един. Може. Имам вече 5 победи. Браво, бе. Ама само на тебе сега няма да даде сигурно. Какво? Защото трябва да е 2 или 3 игри играеш. 3. Днеска 2 играхме. Я виж пак. Добре, покани ме направо ти. Не, то само трябва да не изкара. Майда. Покам. Хора, това е дълъг епизод. Просто. Надявам се да ви харесват дългите епизоди. Ако ви харесват, пишете в коментарите, че ви харесват. О, не. Не можеш, нали? Не, джойнах. Пускам. Да, трябва да изчака. Колко? Карай, ще играем един дед матч. Айгън гейм. Ай. Ти спря ли епизода? Не бе, ще поиграем още малко. Това е тук, ще го прави докато нямаш ранг. Да бе, тъй като си Silver 1, Silver 2 или Silver 3 или Silver Elite Master. Само да имаш такъв ранг, що да не. Гледа ти игричка да играеш. Ти ще си Silver 4, май. 5. Silver Elite. Или... Сега си голд нова 3. Възможно няма някакво. Такова. Двойка, бро. Добре. Хора, когато играя последния си матч, нали не последния матч ми, кога играя 8-я си матч, ще снимам задължително да видите какво ще стана. Моля са голд нова. Ама няма как. Просто с много зор. 1%. Стискайте палци. Да те е балбота. Играм 2 игри, побеждаваме. Сега колко победи имаш? Такова, 5. Браво, още 5. Нали 8? 10 игри ли бе? Да. Да фак. Какво да правим? 5 игри. То след колко време ще мога? Колко време... Двойки, нали? Двойки, да. След колко време ли? Да. Не мога да разбера какво ми намери. След колко време ще мога да играя пак? Амарчи. След колко време ще мога да играя пак? Ноза. И тук малко ги милиш. Тук не съм много в час в момента, ама принципно си е моя мап това. Ако този гей не ми се беше изпоснал на място да го духа. Го е бълла на ония мерзливец. Ама ние като влезахме, те бяха вече развити. Вече съм... Някаква цели през стената, човек. Хак? Надяваме се. Пак бързо се развили, вече съм 5. Опа, где отива? Мишката му с мишка. Мишка, да. Ще наръгва. Да знаете, ще наръгва. Кой? Аз... Да. Ой, бе. Ти с...
Да ги ба как влизат тука. Пак този бот той е добър, бе. Ботовете не са слаби, мой. Зависи как... Тука са по-добре, от 1.6 бяха много слаби. Има и прота, има и слабаци. Зависи между другото как са настроени. Като цяло. Тук са на експерт, май. Дано. Да, на експерт са. Къде го пише? Ми никъде, просто по игрането им разбираш. Не разбираш ли? Аз съм 6 такова, 6-та глупост. Тя е бот чакала. Ти чакалят ботовиче, брат. Това рядко се случва чакали бот. Ага, рядко. Това умеят, бе. Аз съм вече 8 ниво. Браво, бе, вот. Бързо се дигам, бързо. Колего е майка, че бе! Сърка, че може да пишете, че малко повече псувам, ама съжалявам просто така. Така ми идва от сърцето да псувам, ако не псувам няма съм аз. Не трябва да разшуш, аз съм още на първи ниво. Мама. Вика, мама. Стига, бе, но сега ден. Що бе коли? Що са като прасета, за года ли ги коля? Ке ми прави да ги коля? За малко да убие отборния лидер. Зевс ли? Бот Хенри мазе, та стояшка ма обзе. И стига там фана като ма за коли. Аз съм тук в... то ма знае где съм, бе. Бре... Хакер, до него хак, аем хак, цигани хак, ташак хак. Успеди да съм. Малей направиш ги разкърта. Аз съм с таковата. Абе, Петро, твоето любимко. И играе добре с него. Да ми се радваш, че съм с него. Къде стоят ташаци? Я да се кача. Оп. Тихо, майка, че напсуе го на мамато. Кой бе? Един дед мазе. Ха, не ма за коле, то тапак ви греб само нема коле. Ха-ха! Нека дърнци, брат. Не, нека дърнци, то аз тя да го заколя тръпач. Даже... Да го е трябва. О, разпиваш, бе. Бота е 6 левел, брато. Ето си... Срем позор за мен. Цяло, да. Ще убил, бе. Ти ли ма спаси, бе? Аз съм 12 левел в момента като цяло. Мисля, че... Аре, бе, човек, само ми крадат киловете, бе. Направи един свестен. Да, супер съм 12 кила. Не 12 кила, 12 левел. То с педал ми взе... То с педал... Майка, че да ми го духаш, кога ми да го лапаш целя. Някакъв достигна... Книв. Дано да ми се задавиш кура, като го лапаш, майка, че. Готин, нали? Тие ще бият, да знаеш. Този път няма сам аз. Ми нормално. Миналия път бях аз. Снимах ли миналия път, като бях аз? Не. Не, май. Омага хора. Точно кога съм най-яките мигове не снимам или винаги има някакъв проблем. Ме кара нали каче дъбстепче. И да, ой. Оне щижа му за коли да спечелям, аз го гръмнах и... Той се оплаши. Като макар се оплаши. Викаш на Сериндалас. Чакай, къде са, мамо? Оне сега за коли някой ботчен. Имаме ли боти от нашия тим? С това съм... С 7-5 ли това кой е? Да, с 5-7. 5-7 е много яко, много макефи. Гледай го да го идва! Нашия тапака. Абе, не се дърпа, вижда, че го колят не се дърпа никъде го. Ай сега дият матч. Ай, че тия тапаци ме изнерват много. Или не ангажираш. Ай, не ангажираш. Добре, ма това беше от мен. Ако клипа ви е харесал, дайте 5, ако не пак дайте 5, дайте лайк, дайте subscribe, пич. Ай сега дият матч. Ай, че тия тапаци ме изнерват много. Или не ангажираш. Ай, не ангажираш. Добре, ма това беше от мен. Ако клипа ви е харесал, дайте 5, ако не пак дайте 5, дайте лайк, дайте subscribe, пич.